Дошли в този канал, в който имах за цел да показвам съвсем други неща, обаче тъй като става дума за това какво не ни научиха в училище, и тъй като в момента има едни такива протести срещу стратегията за детето 2019-2030 година и всъщност то е много тясно свързано с това какво се случва в училище и с нашите деца, се чувствам длъжен да покажа на хората, които поради една или друга причина нямат време да се запознаят с проблема и които заради това разчитат на нашите добри медии, като BTV новините, да им кажат за какво става въпрос, какво ще се случва с нашите деца или както стратегията казва, какви деца смятаме ние като държава да отгледаме в следващото десетилетие. Много важен въпрос, свързан с националната сигурност, ако не е друго, с въобще бъдещето на нашите деца и бъдещето на нашата държава и на този свят, дори какво искаме да възпитаме в децата си и какви деца искаме да отгледаме ние. И с какви хора искаме да си имаме работа с следващото поколение. Като има много спорни моменти в тази стратегия. Хората излязаха на протест. Българската патриаршия, колкото и да се опитат от Агенция за закрила на детето да внушат на обществото, че е подкрепила тази стратегия, всъщност Българската патриаршия е против. Главното муфтийство е против, много родителски организации също са против, специалисти от бранша, учители, психолози, какво ли не, са против тази стратегия и сега ще ви покажа съвсем бързо какви са причините тези хора да бъдат против, защото ако разчитате на новинарските емисии, въобще на медиите, ще бъдат едно така съвсем целенасочено подведени и първо ще започна с тази част с подвеждащата информация, която се разпространява. И вие сами си направете сметката защо хора като примерно Мария Ванкова, която работи за BTV новините и би трябвало нейната работа да показва истината на хората, пускат манипулативни материали и кой има въобще полза от това нещо да се манипулира и дезинформира обществото по толкова важни проблеми и да го прави толкова безочливо. Нали, веднага ви казвам с какво става дума. Родители на протест заради стратегия, забраняваща телесното наказание. Тоест, заглавието внушава, че хората са излезли на протест, защото те едва ли не искат да продължат да бият децата си без наказано, като това само по себе си е идиощина, тъй като боят над деца, възрастни, дори животни в България си е забранен по принцип и си е част от наказателния кодекс. Мисля, никой няма право да удря друг човек без значение за какво става дума. Естествено, с изключение на случаите, когато става дума за неизбежна отбрана, предотвратяване на по-тежки последствия и престъпления, т.е. примерно ако детето ви се опитва да си бръкне в окото с пирон, вие може би имате право да го физически да го предотвратите това нещо по един или друг начин. Или ако детето ви или друго дете се опитва да бръкне в окото на трето дете, също е насърчено от наказателния кодекс, вие по един или друг начин да не стоите безучастни и да го правите. Но да си биете детето е така за удоволствие или за нещо друго, за наказание, по принцип си е забранено в България от доста време. Второто, нали, изречение, според тях това ще доведе до намаляване на раждаемостта, т.е. според протестиращите, забраната за телесното наказание ще доведе до намаляване на раждаемостта. Това се опитва да не кажат от BTV новините, по-скоро тази госпожа или госпожица Мария Ванкова, която в първи момент си казва тази защо трябва да ги говори тези глупости, пуска тук едни статистики, които са си така, нали, в смисъл, майка под 20 години явно е някакъв проблем. 41,6% от децата са в риск от бедност. Това наистина е проблем, с който ние трябва да се справим като общество по един или друг начин, като според мен начинът е да се прави икономическото положение в България, а не това, което е предложено в стратегията. Детска смъртност, така тук имаме напуснали училище 12,7%, поставя престъпления и наркотици на 15-16 годишни 30%. Колко ще да е хубаво този процент наистина да е верен, защото всъщност
мисля, че е много по-висок и голям. Тази Мария Ванкова това казва: тук хората излизат да протестират срещу телесното наказание, срещу забраната на телесното наказание, защото това щяло да доведе до намаляване на раждаемостта. Просто каква е тази жена и какъв човек мога да каже така глупост по новините? Цъкаме и какво да видим? Тази Мария Ванкова е репортер на BTV новините с дългогодишен опит, завършила не знам си къде и така нататък. И тук последното изречение: през 2017 тя е носителка на приза Спасител на детството от Национална асоциация за приемна грижа. Тоест тази жена е наградена от Асоциацията за приемна грижа, т.е. от хората, които ще се грижат за децата, които ще бъдат отнети от биологичните им родители. И това е тя. Явно много ценен кадър на тази асоциация за приемна грижа. Вие сами преценете тя в този материал, който е показала тук с точно това заглавие, единственото изречение отдолу, чии интереси защитава, дали на тази асоциация за приемната грижа или на българския народ, и тя като медия и като журналист беше тук, или като търговски представител на тази асоциация за търгуване с деца. Защо наричам така, ще разберете съвсем скоро. Такива разни неща излизат в пространството. Хората, които са против тази стратегия, са представени като хора, които искат да си бият децата. Също има друга основна опорна точка, е, че тези хора просто не разбират стратегията или са твърде глупови да разберат за какво става дума, че тази стратегия едва ли не има много широка подкрепа от обществото. Веднага скачаме на това нещо. Тук Светият Синод в Днес БГ, Светият Синод подкрепи нова стратегия за децата, искат съобразяване с Конституцията и традициите. Също и самата Държавна агенция за закрила на детето също се опита да прокара като опорна точка, че Светият Синод и Българската православна църква са за тази стратегия. Но, както ще ви покажа след малко, сами ще можете да си свалите този документ за становище на Светия Синод. Светия Синод всъщност тотално отхвърля тази стратегия. Даже и тук си го пише на много места. Важно уточнение е, че новата стратегия следва да бъде съобразена с международните стандарти, но и с Конституцията и националните интереси на Република България. Също казват, международните стандарти за закрила на детето влизат в противоречие на основните принципи на българското законодателство, като създават предпоставки децата да се третират от държавните служби по защита на правата на детето като самостоятелна страна при упражняване на граждански и човешки права и така нататък. И така нататък. Общото те го подкрепят, но много неща, и това беше точно и становището на Светия Синод, беше да, има проблеми в българското общество, що се отнася до децата, но и ние трябва да имаме някаква стратегия и визия как ще ги решим с тях, как ще ги решим тези проблеми, но начинът, по който е предложен да се реши тези стратегии, е тотално отхвърлен от Светия Синод и Българската православна църква. Същото важи и за главното мюфтийство в България, т.е. опорната точка, че е имал голяма обществена подкрепа. Тази стратегия е тотално грешна, тъй като явно християните и мюсюлманите, които са общо над 80% от българското население, са тотално против тази стратегия, и сега ще ви покажа защо. Само още едно много бързо линкче. Втора опорна точка, която дори си противоречи на предната: църквата не приема забраната на физическите наказания в стратегията на детето. Тоест, според зависимост от това дали искате да покажете, че има широка подкрепа, или искате да оплюете хората, които не са съгласни с вас, се минат опорните точки, и така се стига до този куриоз. Тук може да видите цялата цялата информация, достъпната за ловните потребители, е това заглавие, и Светият Синод на Българската православна църква призовава за цялостна редакция на националната стратегия за детето. Както виждате, тотално противоречие с предната статия, която ви показах. От Днес БГ тук в Дневник си казват, че те са против тази версия на стратегията и призовават за цялостна редакция. Затова призовават и тези протестиращи и родителски организации, защото стратегията, разбира се, не се отнася единствено и само за телесното наказание, не се отнася и само за възпитанието на децата, за много други неща.
с които ние сме против, и сега ще ги покажа много бързо, в рамките на по-малко минути, може би в следващото видео, което ще бъде пуснато веднага след това. Моля ви просто за търпение и споделяйте тази информация, абонирайте се за канала и ще ви държа течен с всичките тези опити за манипулация и всички тези изопачавания на истината. А истината, тя е документирана и ще ви покажа за официалните документи, които го показват. Какво целят нашите продажни управляващи да правят с нашите деца в следващите 10 години. Очаквам ви и до скоро.